Страхотната жена Силвия хвърли ръкавицата на предизвикателството и без окото и да мигне си определи среща с Казанова. Резултатът – висок рейтинг сред мъжката половина на населението и много завистливи женски погледи. Имаш ли душа с очи прекрасни и усмивка, ноги застенчват гордостта? И пак ще те попитам, ти имаш ли душа? На просяк